Здравейте, скъпи приятели, това съм аз, Ники, и се радвам, че днес отново има възможността да се видим. В едно от нашите предишни видеа започваме да говорим за програмата Артемида и за връщането ни обратно към Луната. По този повод решихме да направим второ видео, което допълни първото. Ако все още не сте гледали нашето първо видео по темата, съветвам ви да цъкнете горе вдясно. И последно, преди да започнем, искам да изкажа искрени благодарности на всички вас, които ни подкрепиха. Получихме безбой прекрасни коментари, насърчаващи ни да продължим напред. Благодаря ви много и се надявам видеоедитърът ни да покаже част от коментарите, които ни вдъхновиха и мотивираха директно на екрана. Отново благодарим, нека да започнем. Нека да обобщим набързо предишното видео. Артемида е избраното име за космическата програма на НАСА, която има за цел да установи дълготрайно човешко присъствие на Луната. За да се осъществи този проект се използват както технологии от времето на совалките, така и иновациите от 21 век. Ракетата, която ще издигне астронавтите от Земята, ще се състои от две по-малки ракети с твърдо гориво, които ще осигурят тяга в първите 2 минути от излитането. Основният етап, който е голямата ракета в центъра, ще се отдели при достигане на 160 км над морска височина. В този момент корабът Орион ще започне пътя си към Луната, където ще се скачи с портал. И ето, че дойде времето да обясним какво всъщност представлява този портал. Предполагам, всички сте чували за Международната космическа станция. Дори да не сте детайлно запознаят с всички модули, имате доста добра идея за какво говоря, не? Накратко казано, Международната космическа станция е изкуствена конструкция с цел пребиваване на хора в космическото пространство. Нейните размери са колкото едно футболно игрище и е стартирана на 20 ноември 1998 година. В създаването й участват общо 5 космически агенции – САЩ, Русия, Япония, Канада и Европа. На 2 ноември 2000 година пристига първият екипаж на космическата станция и от тогава до сега е постоянно обитавана вече 21 години, което е световен рекорд. Но както сами се досещате, корабът Орион към програмата Артемида няма да се скачи с нея. Орион ще бъде скачен с лунния еквивалент на Международната космическа станция, наречен портал. Може би някои от вас се чуят. Защо не е необходима станция, която да обикаля Луната, вместо директно да тръгнем към повърхността и да започнем да строим база? Въпросът ви е съвсем логичен. Както знаете, след края на студената война спряхме да изпращаме хора до различни космически обекти в небесата, но това не означава, че спряхме да изследваме космоса. Макар и с орязан бюджет, заради намалянето на обществения интерес тогава, различни космически агенции по света продължават и до ден днешен да развиват Международната космическа станция. В момента там има 6 спални, 2 туалетни и фитнес. Станцията тежи 420 000 кг, като могат да се скачат до 6 космически кораба едновременно. От създаването и до сега станцията е приютила стотици астронавти, благодарение на които придобихме познание за влиянието на космоса на човешкото тяло. Съвсем разбираемо, за да минимизират рисковете свързани с Артемида, НАСА вървят по оттъпкана пътека, вместо да поправят нова. Само си представете колко повече можеше да сме научили и открили, ако интересът на хората ни беше изместен от Холивуд и от редица други неща. Щяхме и да имаме база на Луната, на Марс. Можеше дори да сме открили живот някъде там. Всичко това обаче ще се промени през това столетие. Ако НАСА успее да построи база на Луната, а Мъск най-накрая ни закара до Марс, това би било началото на нова космическа революция. Искрено се надявам нашето поколение да види всичко това, защото да се признаем, доста изпуснахме с Юрий Гагарин и Нил Армстронг. По-възрастните, които гледат в момента, със сигурност могат да кажат какво е било, но ние тепърва трябва да видим и разберем какво още има там. Не знам за вас, но аз искрено се вълнувам само от мисълта какво ще се случи през това десетилетие. Планът е до 2025 най-накрая да пратим отново хора на Луната, а до 2026 да посетим червената планета. Но да оставим на страна моето детско вълнение и да се върнем към програмата Артемида. Накратко казано, портал няма да замени Международната космическа станция. Просто ще бъде станция, която ще обслужва само и единствено Луната. Както споменахме в предното видео, много организации освен НАСА са включени в проекта. В този смисъл, Канадската космическа агенция предоставя цялата роботика необходима за програмата. Европейската космическа агенция от своя страна ще осигури няколко модула. Един за местообитание и един, който ще увеличи комуникационните възможности на астронавтите. Япония пък планира да се включи като допринесе с жилищни компоненти и с логистичното снабдяване. Русия също участва в проекта с някои идеи. В крайна сметка, едва и програмата ще запази първоначалния си вид за дълго.
Предполагам, че с времето доста ще се разшири и ще придобие по-различна визия. След като Орион бъде скачен с портал, астронавтите ще трябва да се качат на лунния спускателен апарат, който е част от лунната космическа станция. По този начин Орион ще остане скачен с портал, а астронавтите ще използват лунния спускателен апарат, за да стигнат до повърхността на Луната посредством лунната гравитация. Едно от най-големите предимства за астронавтите е, че когато стъпят на Луната, те ще бъдат в пъти по-добре осигурени спрямо Нил Армстронг през 1969 година. НАСА планира да изпрати предварително ресурси, които да бъдат в полза на астронавтите. Някои от нещата, които ще бъдат закарани предварително на Луната, са ровъри, с които астронавтите ще се придвижват по лунната повърхност, оборудване за експерименти и първите материали за евентуално построяване на хабитат на Луната. Не са най-идеалните условия за живот, но са в пъти по-добри от тези на Аполо 11. Когато мисията на астронавтите приключи, те трябва отново да се качат на лунния спускателен апарат, където малък двигател ще ги издигне нагоре обратно към портала. Когато космонавтите се върнат в лунната космическа станция, те ще трябва да се качат обратно в Орион и с помощта на малък двигател и лунната гравитация да се изстреят към Земята. Когато Орион е на път да навлезе в земната гравитация, астронавтите ще маневрират кораба, така че да бъде насочен с топинния си щит към земната повърхност. При навлизането в атмосферата капсулата ще се движи с 25 000 мили в час, което означава, че съпротивлението от въздуха ще създаде нечовешки висока температура около кораба. В последния момент, когато капсулата е преминала най-горните слоеве на земната атмосфера, ще се отворят 3 големи парашута, чиято цел е да забавят капсулата до 20 км в час. Това ще позволи на астронавтите да кацнат в океана безопасно. Когато кацнат във водата, няколко кораба ще чакат смелите астронавти и ще ги спасят, така да се каже. Едва и първото пътуване до Луната ще промени нещо, но ще даде началото на космическата революция, която всички чакаме от десетилетия. Сега сигурно се задавате въпроса: защо правим всичко това? Защо е нужно да отидем на Луната, на Марс, а защо не и в други слънчеви системи? Отговорът е комплексен. От една страна Луната би дала тласък да получим останалата част от Вселената. Би ни позволило да изследваме онази част от космоса, която един обикновен робот не може. Бихме могли да разберем по-добре поведението на някои планети и астероиди и да направим по-точни заключения, базирани на реални факти, а не на теории, както беше досега. В крайна сметка икономиката гласи: човешките потребности са безгранични, благата за жалост не са. Безброй конфликти са били водени заради различни ресурси, като от това можем да заключим, че те са важни за нашата цивилизация. По тази причина нека да погледнем какви ресурси има на Луната, които на Земята са в недостиг. Една от целите, заради която бихме искали да отидем на Луната, е Хелий-3, който е ек изотоп на хелия. Смята се, че на Луната и на много други планети има в изобилие от този изотоп, за разлика от на Земята. Той би осигурил енергия за цялото човечество за хиляди години напред. Накратко казано, в мига, в който Хелий-3 влезе в реакция с други химични елементи, това освобождава енергия. Интересното при този изотоп е, че при яден и термояден синтез той не освобождава неутрони, което означава, че не е радиоактивен. Така бихме могли да създадем по-добри ядрени реактори, без опасност за живота. Другият плюс е, че Хелий-3 ще помогне за диагностицирането на различни белодробни заболявания. Хелий-3 обаче е само част от ресурсите, които можем да извлечем от Луната. Накратко казвам, естественият ни спътник ни дава редица възможности за добиване на енергия. Един от тези начини е по-ефективният добив на слънчева енергия. Казах по-ефективни, защото ще бъде много по-ясно да произвеждаме слънчева енергия на Луната и после да я доставяме, отколкото да добиваме Хелий-3 и после да го носим на Земята. Но защо слънчевата енергия на Луната би била по-ефективна спрямо тази на Земята? Оказва се, че на Луната могат да бъдат изградени фотоволтаични клетки, тънки колкото хартия. Така няма да има нужда от огромно количество метал и стъкло. Това е възможно именно защото на Луната няма атмосфера. Т.е. добивът на слънчева енергия ще е много по-евтин на Луната, отколкото на Земята. Ако искате да научите повече за фотоволтаичните клетки и по-точно слънчевите панели, може да цъкнете на видеото ни горе вдясно. Не знам дали видеото е хубаво или не, но беше най-гледаното видео в канала ни за доста дълъг период от време. Така че, ако искате, цъкнете. Може би много от вас се задават въпрос: защо лично аз съм толкова запенен от космоса и революцията в тази насока? Нямаме ли се достатъчно проблеми тук на Земята и не е излишно да влагаме капиталите си в нещо, чието мащаби дори не можем да осъзнаем. Истината е, че колкото и проблеми да имаме на Земята, причините да се вълнуваме за новите разработки и планове в сферата са много. Една от тях са иновациите,
които освен че правят пътуването в космоса по-безопасно, но и нашия живот става по-хубав. Ясен пример за това са мемори матраците, на които всички спим. И велкрото, без което редица сектори в производството не могат. Най-важната причина, поне за нас, е факта, че действията относно космоса са един от малкото примери за успешно международно сътрудничество. Макар и много бавно, ние от екипа на Наука с Ники вярваме, че човечеството се е насочило към време, където за да постигнем целите си, ще трябва да забравим от коя част на света се намираме и от коя държава сме. Ще трябва да загърбим войните и конфликтите и да се насочим към общата идея, че всички сме хора, разумни същества от един и същ вид, които единствено работейки заедно ще могат да достигнат до звездите. И метафорично, и буквално. Това беше поредицата за Артемида. На този етап единственото, което можем да направим е да пожелаем лек път на смелите астронавти и да следим събитията. По времето на Аполо 11 хора са събирали по улицата да гледат телевизорите през витрините, които са излъчвали излитането на ракетата Сатурн. Този път обществен интерес е значително по-малък, но това не означава, че ние с вами няма да следим темата. Ако и вие се вълнувате колкото нас, оставете един палец нагоре и се абонирайте за канала. До следващия път!